Здравейте! Надявам се да сте готови за гледане на един непланиран и скучен влог. Шегувам се! Днес идеята ми е да ви покажа как ми минава един мой неработен ден. Реших, че 2025 година ще бъде цяла година на много промени за мен и една от следващите промени, които реших да направя, е да сменя своята работа. Така че от днес вече не съм на работа. Днес ще ми е почивен ден. Имам доста неща да свърша в къщи. Ще ви покажа какво имам да правя като задачки. Първата, разбира се, задачка е да си спия малко от кафето с няколко бисквитки, да гледам няколко обучителни видеа и започвам с работата. След това трябва да стегна и багажа ни, защото смятаме да отидем при моите родители на село за 3 март, тъй като се падат точно 101 почивен ден, но стават 3, ако не се лъжа, и ще е хубаво за Краси да прекара малко време с баба и дядо. Сега пускам една сушилня и започвам да оправям. Изпих си малко от кафето, хапнах някоя друга бисквитка, заредих се с сили и започвам да оправям. Преди да започна да оправям, ще свърша нещо важно и то е да си сложа алайнерите. Пристигнаха ми новите алайнери най-накрая. Не знам дали ще видите. Ето вече на долната челюст имам новите бутони. Ето така. Този път имам до най-вътрешния зъб. Най-навътре. Изглеждат по абсолютно същият начин като предните. Само че са ми доста стегнати, разбира се. Сега само ще ги сложа. В някакъв момент по-нататък в това видео ще ви покажа как ги махам. По-трудничко се махат. Пак е болезнено, но не е както в началото. Готово. Днес в най-добрия случай ще отида да ми сложат и горните бутони. Чакам заболекарката да се обади. Ако не, ще остане за другата седмица. За горните, докато чакам докато все още не са ми сложили бутоните, си нося стария чифт, които в момента са малко мръснички. Трябва да ги измия. Между другото, за самия етап по втория скан, не знам дали да правя отделно видео или просто да ви кажа. Тук няма абсолютно нищо по-различно от първия път. Сканират се наново зъбите, чакаш да дойдат новите елайнери и след това, като че сложат бутоните, започваш да си ги носиш. През този период, в който чакаш да ти дойдат новите елайнери, си носиш стария чифт елайнери, само че без бутоните. Просто ти махат бутоните и елайнерите пак си стават. Да, не вършат никаква работа. Всъщност вършат работа и то е да задържат ефекта, който сте постигнали до момента. Не е болезнено, ти си се свикнал и без това с последния си чифт. Болезнено е, ако не ги носиш по-дълго време. По принцип, когато се използват за задържащ ефект, т.е. като ретайнери, докато чакате новите елайнери, не е препоръчително дори да се носят постоянно, а доста по-малко часове. Първоначално спазвах това, което ми каза моята лекарка, да ги нося предимно докато спя и няколко часа през деня. Обаче това, което установих още на първите дни, е, че аз бях свикнала да ги нося постоянно и когато не ги носех постоянно, когато ги сложих, така ме заболяха зъбите. Може би 20 минути ме боляха, все едно не искат да ми станат. До такава степен така го почувствах аз. И след това започнах да си ги нося през целия ден на почивки. Махах ги да хапна, по-дълги почивки си правех, докато спях ги носех. И така не ме боляха зъбите. Абсолютно по никакъв начин не виждам да съм ги повредила. Единствено съм ги поотцветила малко от кафето, разбира се. Малко по-меки са станали от обикновеното, който носи за лайнери, знае, че в началото са по-твърди и стегнати, после се отпускат. И това е. Нямам какво по-специално да ви кажа за този етап.
Нямам търпение малко като понося и новите чифтове да видим вече по-големите резултати, защото от тук нататък вече ще се местят зъбите, повече няма да се разширява челюстта. Мога да откарам целия ден в сладки приказки, обаче няма време за това. Трябва да оправям, обличам се и започвам. Така вече е доста по-добре. Сега ще взема куфарите от спалнята, за да мога да сложа багажа. Вземаме куфара на Краси и на мама една чанта. Това трябва да е напълно достатъчно. Може да вземем и джапанки. Да, ще вземем и джапанките. На тати куфара е оттатък. Да, друго няма да ни трябва. Остана ми да пусна една прахосмокачка и да сложа още няколко дрехи към багажа, когато сушилнята е готова. Също така имам да направя няколко картички за доктор и мисля да ви покажа малка част от процеса, докато ги правя. Но преди това искам да ви покажа нещо, което наскоро си купих и може да ви е интересно. Това са едни карти Таро, казват се The Light Shears. Много ми харесаха заради дизайна и илюстрациите на самите карти. Вътре имат малка книжка, която е с доста съкратено значение на картите. Също така имат и един PDF файл, който показва значението на картите. Ето тук съм си го отворила, а ето тук си ги пиша аз с тези илюстрации, защото в файла е с традиционното таро, което е. Тези карти изключително много ми харесаха, не само заради начина, по който са ги направили в кутийката, илюстрациите. Погледнете колко са красиви. Много ми харесаха. И това, което още повече ме накара да си ги купя е, ето вижте, дори отстрани са направени по много интересен начин. Прилича малко като от матрицата, ако се загледаш. Просто толкова много ме грабнаха и реших да си ги купя. Сега съм решила да се науча на значението на всяка една от картите, как да ги тълкувам и когато ми остане време, надявам се да ми остане време за това, да мога да си редя. За съжаление обаче може да ми се наложи да се откажа от едно от моите хобита, защото сега като почна новата работа съвсем няма да имам време. За съжаление може би ще е с картичките. Може да не се откажа напълно, а просто да намаля времето, което им отделям или да спра за известно време. Не съм решила, но ще трябва задължително от едно от нещата да се откажа. YouTube няма да бъде това на 100%. YouTube ми е едно от най-вълнуващите неща, най-интересното на този етап, така че от него няма да се отказвам. На второ място е фотографията и на трето място са картички. Имам да правя цели 8 картички за доктор. Ето тук съм си ги подготвила като на заготовки. Във всяко едно пликче са елементите, които ще ми трябват. И трябва да започна сега да ги залепям и да довършвам някои неща. Тези двете ми останаха, изобщо нищо не е правено по тях. Така. С времето съм добре. 12 без 10 е почти. Искам до 3 часа максимум абсолютно всичко да съм оправила. Може и да изляза навън за някои неща, които трябва да си принтирам. Супер! Сега имам си готовото картонче, което ще е тук вътре. И това, което ще направя с пънчовете, този пънч, който ми е с сърце,
малко така, който не е закусвал и е само на 2 бисквити с кафе. Сега кратка почивка, за да хапна. Стана 2 часа. Ето какво направих с картичките. Някои са почти готови. Оставих ги само за последния детайл, който го слагам с горещия силикон. Няма смисъл за всяка една картичка по-отделно да го пускам. Мисля всички заедно да ги направя. До 3 часа ще видя какво ще успея да направя и след това оправям още малко вкъщи и отивам да взема краси от градината. Ще ви покажа как махам долните, новите елайнери и как махам горните, да видите разликата, че наистина когато са нови, малко повече време отнема, но няма нищо страшно, да не ви плаша. Първо откопчаваш от едната страна, после от другата. И гадното е когато... Аз малко така говоря, защото ми болят зъбите. Гадното е когато откопчееш от едната страна, напрежението се прехвърля към другата страна. Когато откопчееш и нея, напрежението става още по-голямо, докато не откопчееш и бутоните. И когато са чувствителни зъбите, дори от самият ми говор може да разберете, че не ми е напълно комфортно, но няма как. Ето, горните стават цак-цак. Така, сега да хапна малко рибка. Друго се е, когато човек успее да изчисти. Успях да пусна прахосмокачка, да оправя малко. Останаха малко дрехи за сгъване, това като се върна. И малко чинии да измия. Картичките са почти готови. Какво друго ми остана? Да изхвърля сега буклука и понеже стана 5 часа, отивам да взема краси от градина.
Много е хубаво. Много ми харесва. Да. Водата е много топла. Има и детски басейн, на който не сме отишли, защото май не е чак толкова топла водата. А пък държат отворена централната врата за вънкашния басейн и става хладно. Решихме да не рискуваме да прескубим крак. Много добре се избава. Много му е добре се избава. Върнахме се, изкарахме се много добре, успяхме да се починим, водата много ни измори, обаче определено се заслужаваше. Сега вече не знам колко часа стана, може би към 6 и нещо. Мисля да сготвя, да направя един десерт и да лягаме. Играеш ли? Не просто пачи. Сега трябва да си подреда и хладилника. Първо да си наредя яйцата. Да видя дали има нещо за изхвърляне. Няма. Накупила съм един рафт с салами. Меко казано съм се поуляла. Салами, суджуци. Меко казано съм се поуляла. Нищо ще има за сандвичи. Имаме три кутии с сирене за маса. Ужас. Добре, това е най-старото. Имаме 2 пакетчета с сирене отворени. Това ще е най-навътре. Това е най-старото, най-новото навътре. Това е кашкавал, който може да се тук. О, извинявам се, имаме 3 пакета с сирене отворени. Така, сега ще наредя горе и ще оправя тези. Лютеничката може да стои отпред, защото вече е отворена. Кашкавала може да го преместя тук. Така. Това после ще го хапнем, може да го изкарам. Ябълки, банани, моркови, още сирене, това идва тук. Още салами. Така. Това трябва... О, това май не става. Махам го. Това става все още. Така. Така. Това после ще го ядем и май съм готова. Добро утро! Днес е 4 март. Днес отново имам доста задачки да свърша и ще се постарая каквото мога, когато мога и разбира се, ако е интересно да ви го снимам. Това, което днес съм решила да направя е първо, естествено, пак да пия малко кафе, защото някакси много ми харесва, не че ме събужда. Ще си опитам и десерта, който снощи направих, крем карамела с круасаните. Тук съм си отворила един файл лордовски, където мисля
да сложа няколко картинки, които евентуално може да включа в една от картичките. Още не съм го доизмислила. Сега на момента ще го реша как ще бъде. След това, като напредне малко времето, ще изляза да принтирам тези картинки. Документи имам няколко за новата работа. После трябва да ходя да ми сложат горните бутони на бутоните на горната челюст. И не знам, тук имам цяло листче с списък. Трябва да видя кое подред трябва да свърша. Трябва да се наготви отново. И той деня ще си свърши. Няма да е лошо да си оправя малко косата и да си сложа нещо за грим, но едно по едно. Я да си опитам десерта първо. Добре е станало. Не съм го правила отдавна, но много добре е станало. Готова съм с картинките за картичките. Ето какво успях да измисля. Така. Много съм доволна. Много хубаво се получиха. Сега ще ви покажа. Много добре се отпечатаха. Сега остава да си подбера правилният размер, който да ми пасне на вратичката на картичката. Ето и всичките доктори. Да, и тук за неврохирурга още едно нещо, което ще пробвам. И случайно или не, вижте какво намерих, което смятам, че много добре се връзва на тематиката за докторите, само че не успях да намеря точните цветове, бяха свършили. Ето тези химикали, маркери на спринцовка. Имаше само една синя, а на мен ми трябват 6 сини. И взех жълто и зелено, а за жените доктори имаше розови. Но смятам, че и зеленото и жълтото пак ще си отива с картичката. И зеленото не е много, но просто много ми харесаха, защото са точно спринцовки. Нямаше как да намеря нещо по-подходящо. Но така, това мисля да им го дам като подарък на всяка една картичка, за всеки един доктор. И взех и едно нещо да опитам да ги опаковам, но вече опаковането ще е най-накрая. Ще видя дали ще са заедно, дали по-отделно или пък по пол да им ги опаковам. Това ще го измисля после. Успях да завърша картичките. Вижте колко добре ми се получиха. Аз лично много си ги харесвам. Тук съм подготвила и кутиите, в които мисля да опитам да ги събера. А ето това мисля да го дам като подарък на жената, която ги поръча. И отделно съм сложила и спринцовките, които ви показах. Те пък да бъдат подаръци за всеки един от докторите. Мисля, че всичко стана супер! Но трябва да тръгвам да вземам краси. Днес трябва да го взема по-рано. После ще ги опаковам, като си дойдем. Много ми харесаха как се получиха. Пишете ми долу в коментарите дали на вас ви харесват. Много ще ми е интересна обратната връзка. Взех краси от градината. Той си хапва царевични пръчки. И по път към вкъщи минах през един страхотен магазин за ръчно изработени неща. Вижте какво купих на моята майка и на майката на моят мъж. Ето такава рамка. Много ми хареса. Моята майка е детска учителка, начална. Смятам, че много добре това ще й се върже. А на майката на моя мъж ето тази картина. Тази рамка. Много ми харесаха и утре ще се върна в магазина и ще взема и за баба. На нея харесах нещо друго. Тя много обича цветя. Имаха много готини саксии, които приличат на голяма чаша за чай. Бяха ръчно нарисувани, много ми харесаха. И самата продавачка много ми хареса. Откарахме половин час в разговор, коя какво изработва. И на такива теми
си говорихме. И сега трябва да опаковам картичките и ще трябва да излезем пък да вземем за именния ден на Краси едни турбички за подаръци за градината. Вечерта, когато всички заспаха, мама си пусна да изгледа ергенът, изтри си грима и си легна. На сутринта отидох да изпратя картичките за докторите и след това отидох за последно до работа да върна някои неща. Върнах си всички вещи, които принадлежаха към старата работа. Усещането е много приятно. Спокойно ми е, развълнувано ми е. Щастлива съм, че няма да работя повече това. Казах му се чао с колегите. И така, сега ще свърша още малко работа. И след това днес вече наистина ще отида да го сложат бутоните. Върнах се от докторката, сложиха ми най-накрая бутоните и на горната челюст и също така ми направиха и стрипинг. Това, въпреки че бях подготвена да е неприятно, наистина се оказа доста неприятно. Това стръгани хръста, направо ми настръхна целия гръбнак, ръце, всичко. Нали знаете, когато с ногти така по дъската ги плъзгате надолу, колко е гадно това усещане. Болезнено беше до някъде, защото малко или много се разраняват венците и сега ще са ми малко чувствителни. Както и да е, изтърпях го. Сега така не съм сигурна дали ще се види. Ето, имам на абсолютно всички зъби без на два. На горната челюст имам навсякъде бутони без на два зъба. На този десния отпред и на най-вътрешния. Интересното е този път, че на този зъб тук имам от вътрешната страна обикновения нормалния бутон. Метални бутони нямам, ластици нямам, за щастие. Сега, това, което мисля да направя е да ви покажа саксията, която обещах. Днес отново минах през този магазин, който е за ръчно изработените неща. Това е саксийката. Това е чинията на саксията. Глинена е, бояджисана е. Саксията представлява все едно чаша за чай. Поне на мен на такова ми прилича. Ето. С дупка отдолу. Смятам, че това на баба много ще й хареса. Тя много обича цветя, най-вече теменушки. Ще може да си сложи каквото цвете прецени. Това го оставям да го опакова моя мъж. И тук зад мен са подаръчетата за децата утре за градината, защото Краси има имен ден на 6 март. Тук им взех им едни кексчета да запълня турбичките. Във всяка една турбичка има еднакви неща. За момиченце и за момченце само цвета се различава. Взехме им по една приказка и една книжка за рисуване. Мини книжка от Jumbo. Мисля, че това заедно с кексчето е напълно достатъчно за имен ден. Когато има рожден ден, ще е нещо по-различно и повече. Сега мисля да наслагам кексчетата вътре в кутийките. И още някои неща взех. Само че това са вече за мен. Взех си отдолу за бюрото. Отдолу да ми е мекичко на краченцата. Ето това килимче от Пепко. И накрая си взех закачалки за гардероба. Колко струват?
Не знам колко струват. Колко казва магазина? 5 парички? 5 лева? Или повече струват? Повече това. 10 лева ли струват? Да. 10 евро, извинявай. Да. Ими добре, да ти давам 10 тогава. Заповядай. Ето я. Аз много обичам да си пазара от твоя магазин. Това е толкова. Сега напиши 10. Така, няма ли да ми маркираш продуктите? Пю-пю. Готови са. Вземам си ги за вкъщи. Нямам. Друго не съм купила. За колко това? Кое колко струва? Аз не съм купила още нищо. Тези са твоите парички, нали ти ги дадох? Не, газа на твоите. Моите са. Да. Ау, много ти е хубав магазина, Краси. Хем си пазаря, хем ми дават пари. Много убав. Но много е хубав този магазин. Трябва всички да ходят на този хубав магазин. Сега да си купя 2 шоколада, може ли? 2 шоколада, я. Дум. Колко струват тези шоколади? Аз не знам. Сигурно 8 лева. 8 добре. 8. Аз дали имам 8? Имаш. Имам ето 5. Нямам. Мога да ти дам ето така. Ти ще ми върнеш ли? Добре. 5 ли ми връщаш? Да. Много ти е хубав магазина, мамо. Само от теб ще си пазаря вече. Вземам си шоколадите. Не. Не са ли готови още? Много ми се яде шоколад. Те е сигава. Ти парите ли маркираш, мамо? Да. Там не е ли за картата? Не е картата. Дай сега да си купя тогава нещо с карта. Ето тези бисквитки, примерно, ще си купя с карта. Колко това? Не знам, ти кажи колко, аз плащам с карта този път. Колко Ми това? колко? 3 лева. 3 лева. Айде, аз ти давам от картата да си вземеш 3 лева. Пиши 3 и си вземи 3. Пиши тук 3 лева и си ги вземи. Хайде. 3 и картата. Не става, бе. Не става? Да. Ето стана. Вече съм си купила бисквитките. Шоколадови бисквитки. Хайде ще си купя нещо последно. Примерно, може да направя супичка, един морков, един томат, един хляб ще си взема. Това е коланче. Да, а пък това, тази гумичка може да е бульонче. Зеленчуково бульонче. Хайде сега да ми кажеш колко ще струват. Колко? Ми сигурно 20 евро. 20 ли струва? Да. Да не ти давам много. Да. Ти без това ще ми дадеш пак парички, нали? Двадесет, 2, 0. Нулата. Забрави нулата. Не мога. Изтри го и дай пак. Значи си объркал. Първо 2, мамо. 2, 0. Браво! Може ли сега да взема покупките? Не. Готово ли? 25. 25 ли? Те е сама. Вземам си ги покупките и отивам да готвя. Да. Айде. Благодаря. Казвам чао на твоя магазин, защото ще затваряш. Казваме и чао на влога. И благодарим, че гледаха, нали? После? После? Мама! Мама!